Днес ще надникнем в обвитие с митове и легенди свят на Кабала. Религия, наука или дългопазена тайна е Кабала, или е нещо съвсем различно от обичайните човешки представи за света. Днес ще поговорим за нещо, което за мен лично е крайно непознато. По-точно става въпрос, сега ще ни разкажете. Като започнем оттам, какво всъщност представлява Кабала? Няма религиозен акцент всъщност, така ли? Така права. Като преям и викам, не съм яла. Това ще го изтрия днеска с гумичката и край. Да. Сега е премиерата на книгата Кабала. Това е много лесно. Може ли да я погледна? Ето, това е книгата. Заповядайте. Какво съдържа тя? По какъв начин ни кара да се привържем към този начин на живот? Да разберем каква е същността? Мисля, по какъв начин е представена самата книга? Поднесена. Хора, които много се интересуват от различните начини на живот, от различните религии, въобще всичко свързано. В смисъл, имат интерес, обичат да четат, искат да намерят някакво ампула. Обаче, примерно, има ли възможност да не разберат за какво става въпрос? Смисъл, на достъпен език ли е написана книга? Интересно, аз попадам тук още в началото, митовете за Кабала. С Кабала не бива да се занимаваме до 40 годишна възраст. Защо? Това явно е мит, който опровърга. Не ставаше въпрос за насилие, а ставаше въпрос дали всеки може да вникне по правилния начин в Кабала и да го усети по точния начин и да живее. Защото някои хора, аз няколко пъти казах в началото на разговора, имат желание да живеят по този начин, но просто не могат да го направят. Всъщност аз искам да ви попитам каква е ролята на мъжа, съответно на жената в Кабала и кой е с по-големи духовни постижения, мъжът или жената? Има ли разлика? Аз тази книга мога ли да дам на мъжа ми да я прочете? Може. Може.